Основните предимства на имплантите са, че възстановяват дъвкателната функция. Ако имплантът е поставен добре и зъбът е изработен добре над него, той е неразличим. Тоест, от естетична гледна точка, ако е изпълнена процедурата правилно, няма да намерите никаква разлика спрямо съществуващ естествен зъб. Друга причина, т.е. друго предимство е, че поставянето на импланта запазва подлежащата кост. Както импланта, така и естествения зъб, т.е. корен на естествения зъб съхраняват и предпазват от резорбция естествената кост. Друго предимство на имплантът е, че поставянето на имплант премахва необходимостта от изпиляване на съседните зъби, т.е. премахва необходимостта от изработване на мост. Друго предимство, което може да се отбележи, е, че изследвания сочат, че имплантите имат по-дълъг живот спрямо мостовете. Друго предимство, което може да се отбележи, е, че когато е направен имплант, единичен имплант спрямо мост, от хигиенна гледна точка е по-лесно да почиствате с конец около импланта, отколкото да имате мост, защото няма да може да почиствате, когато имате мост. Друго предимство на имплантите е, че те са дълготрайно решение. При правилна хигиена и правилна поддръжка те могат да ви служат до живот. И още едно предимство, което мога да споделя, е, че се чувстват като собствени. Т.е. не може да намерите никаква разлика.